Здравейте, приятели! В днешното видео споделям с вас един от най-ефективните начини да придобиете осъзнатост, както и да сте винаги свързани с себе си, така че да знаете, че изборите, които правите, винаги произлизат от едно място на автентичност и ви дават възможност да останете свързани с най-истинския ви аз по всяко време. Каня ви да останете с мен, да разберете кой е този начин, кой е този метод. Може да ме последвате, ако не сте го направили. Ще съм ви благодарна и да оставите един лайк. А сега ви пожелавам приятно гледане. Днешният метод, за който искам да ви споделя малко повече, е всъщност основополагаща стъпка към изграждането на един осъзнат живот и възможност за нас да поемем контрола върху живота си, така че да се чувстваме винаги свързани, винаги в синхрон с човека, който всъщност сме, и да знаем, че успяваме да регулираме себе си, емоциите си, тялото си, чувствата си във всяка една ситуация. Звучи сякаш ще обхване много голяма територия. Е нещо толкова елементарно и толкова лесно, което имаме възможност да внедрим в живота си, в ежедневието си още днес. Това е именно паузата. Да паузираме, да спрем за момент, независимо какво правим, независимо какво се случва, независимо колко хиляди задачи, колко важни неща имаме да свършим, просто да спрем. Като тук говоря за пауза, която да е от около минута, не е нужно да спрете за винаги или да спрете за час-два и това да ви наруши целият график. Не, говоря просто за една пауза от около минута-две, в която да имате възможността да погледнете навътре и да видите какво се случва вътре във вас. Как се чувства тялото ви? Какво изпитва то в момента? Има ли напрежение някъде? Как се чувствате вие? Има ли някаква емоция, която доминира в момента усещането ви на този етап? Каква е тя? На какво се дължи? Какви мисли се въртят в главата ви в този момент на пауза? Какво е последното нещо, за което си мислихте? Дали беше колко малко време имате или как ще успеете с всичко? Или пък е какво да направя след това? Каква е следващата ми задача? Какво следва след като съм готов с това? Каквото и да е, тази пауза е възможност за всеки един от нас просто да спре за секунда и наистина да се свърже със себе си, за да види какво се случва вътре в нас, на ниво тяло, на ниво усещания и на ниво мислене, за да може, ако разпознаем дадена нужда, която е в нас, например нуждата да се раздвижим, ако сме седели прекалено дълго, или нуждата да си пуснем някоя хубава песен, която да ни зареди с положителна емоция, каквато и да е нуждата, ако разпознаем тази нужда, ние да можем да отделим малко енергия в посока към нея, за да може каквото и да правим след това, да бъдем свързани с себе си. Много просто да се каже, много просто да се обясни, да, но истината е, че е доста предизвикателно за интеграция, защото понякога сме толкова засмукани в ежедневния си ритъм, във всичко, което имаме да направим, да изпълним, да свършим, че това да се сетиш за една пауза, да се сетиш да си отделиш една минута време, в която просто да погледнеш навътре и да провериш къде стоиш ти, къде се намираш, какво изпитваш, може да бъде много трудно като изпълнение. Затова мога да ви препоръчам моя метод, нещо, което на мен в началото много ми помогна да започна да си изграждам това пространство за мен самата, беше именно да си навия аларма. То звучи банално, обаче всъщност да си навиеш аларма, която да те подсети, е много ключово, особено когато знаеш, че си заед и че имаш хиляди неща да свършиш и че в повечето случаи хората сме така, ние постоянно имаме да вършим страшно много работи, така че тази аларма е възможност просто нещо друго да привлече фокуса ни спонтанно, да видим за какво става на въпрос. Примерно може да си именувате алармата, да пише на нея време за мен, или време за почивка, или време за пауза, или време за check-in. На мен ми беше това точно, check-in with myself, то моите аларми са си на английски, но check-in with myself, просто да спра за минута и да видя, добре,
какво изпитвам в момента, как се чувства тялото ми, къде има напрежение, къде има застояла енергия, какво изпитвам, може би изпитвам раздразнение, може би изпитвам напрежение, може би изпитвам стрес. Добре, в такъв случай идва въпроса какво имам нужда в момента да направя, за да изпитам емоция или енергия, която всъщност искам. И в повечето случаи, например, пак казвам, ако съм седяла и съм учила часове наред и изведнъж получа тази аларма, това напомняне да се свържа със себе си, доста често отговорът е просто добре, стани и се разтегни малко. Или стегни и се раздвижи, направи една обиколка на апартамента или направи една кратка разходка за 5 минути. Просто една пауза, която да помогне на тялото ми да пусне напрежението, за да може по този начин и съзнанието ми да си почине и след това всичко да е в синхрон. Това е един от най-ефективните и лесни начини да интегрираме този метод в живота си бързо и ефикасно. Тук искам да вмъкна, че дори да имате алармата в началото, може да ви е трудно, поне при мен беше така, може да ви е трудно да наистина да вникнете в дълбочина, защото ако сме много забързани и сме много в режим действие, отнема малко повече време и повече енергия, за да вникнеш надълбоко в това какво се случва вътре в теб. Така че тази една минута може да не даде много дълбочина, но въпреки това няма проблем. Направете го. В смисъл, тествайте го, вижте как ще ви се отрази, защото и една минута в дългосрочен план може да направи огромна разлика. Примерно може да си сложите една аларма за сутринта, може да си сложите една аларма за вечерта, примерно след вечеря или преди лягане или нещо подобно, просто да видите добре как се чувствам сега. Да се свържете с тази ваша емоция, с това ваше усещане и да прецените дали то всъщност резонира с човека, който искате да сте. Дали, примерно, ако задържате дадена мисъл, тя отговаря на това, което искате да мислите по принцип. Дали това е мисъл, енергия, чувство, което искате да бъде част от ежедневието ви. Ако не е, това ви дава възможност за осъзнат нов избор, какво бихте искали да промените, за да може тази енергия, това усещане, тази мисъл да се промени. Защо не трябва да подценяваме паузата? Това да спрем, дори да е за минута-две. Тази пауза е възможност да създадем едно пространство между нещото, което се случва, примерно между стимулацията, която ще предизвика реакция, за да може в пространството между тези два елемента ние всъщност да преценим каква е автентичната реакция, какво е действието, което всъщност е в синхрон с самите нас. Пак казвам, това е изключително предизвикателен навик, въпреки че звучи като много лесно. Да, просто елементарно вземете си една пауза за минутка и всичко ще е наред. Да, но това е навик, който е важно да се изгради и той започва в моменти, в които просто ние го контролираме, ние избираме кога да паузираме. В последствие има потенциал да се превърне в момент, в пространство от време, което си изграждаме дори в ключови ситуации, когато е важно да реагираме, когато е важно да вземем решение, когато е важно да се изкажем, така че да бъдем сигурни, че се изказваме и действаме по автентичен начин за нас. Например, представете си в един разговор с някой ваш близък, който изведнъж разговор започвате да забелязвате, че ескалира. Емоциите се покачват, има напрежение, разговорът се превръща в нещо като спор. И доста често в тези ситуации, каквото каже от срещния човек, може да ни провокира да кажем неща, които всъщност не мислим на 100%, но които биха довели до проблем в последствие. Примерно можем да кажем нещо, което наистина да обиди от срещния човек. Може да бъдем по-груби, отколкото искаме да сме. Можем да доведем до повече щета, отколкото всъщност сме искали и в последствие цялото това нещо се превърне в един конфликт, който изисква много повече работа, за да бъде разрешен. Състоянието на пауза в една такава ситуация може да бъде толкова ключово, че целият конфликт да се избегне
и да успеят двете страни да се изслушат истински, да се чуят какво всъщност казват и вместо да трябва да действаме от позиция на емоционално нерегулирано състояние, където всеки позволява на емоциите да предизвикват реакцията, да имаме възможността да се регулираме в момента и да кажем това, което наистина е в синхрон с нас. Или ако преценим, че не можем да го направим, да бъдем честни и да кажем: имам нужда от пауза. Не е нужно да водим този разговор точно сега, имам нужда да си взема малко крачка назад, да си почина, да помисля, да се успокоя и след това да продължим да говорим, за да не кажем неща, които всъщност не мислим. Това е изключително силно средство дори в комуникацията. Затова мога и друго видео да направя за това как да избягваме конфликти или как да ги регулираме. Но просто паузата, това да си дадем къс прозорец от време като навик в ежедневния ни живот, може да доведе до толкова много ползи, приятели, че наистина, ако не сте го тествали до сега, наистина си заслужава, защото след около месец-два, ако поддържате опита да го правите, поне дори веднъж на ден, може да започнете да забелязвате много коренна разлика в действията си и в реакциите си, особено в моменти, които ви натискат бутоните. При мен поне така в тези моменти се забелязва най-много, когато нещо ми натисне бутон и ме предизвика и се раздразня, изведнъж да забележа, че не действам спрямо това раздразнение, спрямо тази реакция, първична реакция, а всъщност имам пространството да взема решение, което е автентично с мен. Разбира се, не винаги се получава, все пак аз съм човек, аз се уча. Пак казвам, това, че сме го внедрили в живота и сме го правили и е имало ефект веднъж, два-три пъти, както споделях и във видеото за промяната, не означава, че всеки път ще е така, но определено си заслужава усилията. На първо време не са и даже толкова много усилия. Просто навиваме една аларма, подсещаме се да си дадем време за себе си и се свързваме с това, което имаме нужда да знаем. Като бонус мога да кажа, че ако имате времето в този момент, когато сте си дали тази пауза, може дори да си запишете отговорите на тези въпроси някъде, да си запишете датата, часа и да си отговорите на тези въпроси писмено, защото като съберете на едно място няколко пъти, когато сте паузирали за какво сте си мислили, как сте се чувствали и как се чувствало тялото ви, това може да ви даде доста яснота за по принцип какви неща се въртят в главата ви, в съзнанието ви, каква емоция изпитвате редовно, за да може спрямо тази събрана информация вие да видите къде сте обичайно, къде се намирате обичайно в моменти, примерно на забързаност или в моменти на действие и да видите как искате да сте занапред, което да ви даде пък възможността да си изградите нов навик. Това всичко е свързано, паузата е свързано с наблюдение. Наблюдение на самите нас, наблюдение на вътрешното ни усещане, на тялото ни, на мислите ни, на чувствата ни. Просто да наблюдаваме без да съдим, без да трябва да коригираме. Просто да бъдем наблюдатели, за да, ако разпознаем някаква нужда или видим нещо, което ни трябва, да си дадем възможността да вземем избор, който да ни даде усещането, че тази нужда е изпълнена. Поне на първо време това е в основата. Мисля, че това бяха основните неща, които исках да ви кажа днес. Исках да бъде кратко и директно, да ви обобщи това, което е най-важно да знаете. Надявам се да ви е било полезно, да сте открили смисъл в този подход, в това средство и да го интегрирате в собственото си ежедневие, да се опитате поне и след това ще съм ви много благодарна, ако го тествате, да споделите впечатленията си, да споделите как ви се е отразило, дали забелязвате разлика. Надявам се наистина да сте го усетили като метод, който бихте пробвали. Благодаря ви, че останахте с мен до край. Ще съм ви благодарна да кликнете един лайк и да последвате, ако все още не сте го направили. Пращам ви изключително много любов. Пращам ви спокойствие, приятели. Нека във всеки един ден, независимо колко натоваране, вие да успявате да откриете спокойствието и мирът,
които да ви свържат истински с самите вас, за да се чувствате в синхрон във всеки един момент. Любов от мен и до скоро!